You're pulling me closer towards the light. Our bodies entwining. 'Cause baby, you got me tonight. Много по-голямо, много по-сикозно и естествено много по-оборотно. Брат, това всичко наше ли е? Наше ростене, наше. За новото място. Колеги, търси се собственика на автомобил за А936 Форте Спорт. Ключовете са в нас да се обади. Полицайите видят този архив. Сещаш се какво ще стане? Да, нагоре поглежда. Слагайте всичките най-добри.